Калара след избухналия пожар в жилищна сграда. Там миналата нощ наложи се евакуация на 14 души. Пострадали няма, слава Богу, обаче 6 апартамента са напълно унищожени, а семействата, които са ги обитавали до вчера, буквално са без домове. Виждате кадри от дрон, на какво прилича сградата, от какво е започнал пожара, тези хора, които остават без жилища, имат ли къде да живеят, ще бъдат ли настанени в някакви други жилища или всеки сам се правя при роднини, ако има такива, ако не, какво. Ще разберем подробности сега от Благой Бекриев. Добро утро. Добро утро. Здравейте от Чепеларе. Огненият ад се е разразил ето в този 4-етажен жилищен блок. Пламъците по предварителна информация са тръгнали от барака, намираща се в съседство, в която е имало прокарано електричество. 16 души са били евакуирани от горящата сграда. Потърпевшите семейства, преживели този кошмар, са тук до нас. Здравейте, казвам на Николай Бучуков. Всички в тази кооперация в нощта сте спели. Как разбрахте за пожара? Еми, жена ми се събудила по случайност, е видяла огъня и ме събуди и каза, че гори къщата и успяхме само да излезем и друго нищо. Взимах децата и излезахме навън. Имаше ли други хора, които се събудиха по това време? Имаше една възрастна жена под нас на втория етаж, която живее, и пожарникарите евакуираха. Тя просто не можеше самичка да си излезе. Какво успяхте да вземете? Абсолютно нищо. Само децата успях да ги изкарам. Абсолютно нищо. Щитите. Вие сте най-пострадал. Живеете на последния етаж. Абсолютно. Тотална щета е. Нищо няма вътре. Всичко е разрушено. Къде прекарахте нощта? Къде сте приютени сега? Приблизки сме. Там сме приблизки и там ще караме, докато се опитаме това нищо да го възстановим. Колко семейства обитават сградата? 5. Има ли фамилии с деца? Аз съм с 2 деца и мой първи братовчета с 3 деца. Тук до нас е сега и началника на пожарната в Чепеларе. Каква беше вашата реакция? Бързо ли успяхте да пристигнете на място? Виждаме, че пламъците са се разразили за кратко време. Да, така е. Времето за реакция беше около 2 минути. Пламъците се разразиха бързо, тъй като междуетажната конструкция на сградата е изпълнена от гредорит, а покривната конструкция е изцяло дървена. Това е способствало за бързото разпространение на пожара. Ден след огнената стихия, ясни ли са причините? Не, към момента се води разследване от органите на полицията. По предварителни данни се знае обаче, че този пожар е тръгнал от барака в съседство. Да, това е така. Какво е имало вътре? Селскостопански животни. Как тези хора, останали без жилище, ще бъдат подпомогнати? Питаме сега кмета на Чепеларе, Боран Хаджиев. Добро утро. Добро утро на вас и на вашите зрители. Естествено, ние ще направим всичко необходимо да помогнем на семействата, които са живели в този блок. Хубавото в ситуацията, че всички са живи и здрави, ние ще организираме дарителска кампания на Общински съвет, че гласуваме средства, които да им подпомогнем за стоки и дрехи от първа необходимост. Чепеларци сме съпричастни с такива ситуации и се надявам на помощта на чепеларската общественост, за да може да им помогнем да се възстанат по-бързо. На финала, хората, които останаха без жилища, могат ли да бъдат настанени във времени, общински такива? За съжаление, не може да помогне на всичките. Ние разполагаме само с едно такова двустайно жилище и ще го подготвим и ще настаним най-нуждаещите се. Много ви благодаря. Тук сега има и още един човек, който също е... Вашия апартамент също е пострадал. Да, ние сме на първия етаж тук. Как си обяснявате? Откъде тръгна огъня? Не мога да си обясня въобще. Там при моите животни ток няма. Откъде е тръгнал, не знам. Тази барака, от която е тръгнала огнената стихия, какво се съхранява вътре? Какво имаше? Имаше 5 майки овце и 7 магнета. Но електричество там няма, ток няма. Как си обяснявате тогава? Не мога да си обясня. Аз сутринта станах в 4.15, ходи на туалетна, тук погледнах през прозореца тук на комшията и отражението на пламъците и веднага изскокнах да видя какво става отвънка, животните, беше късно. Трагедията е голяма, останали сте на улицата буквално. Късно, много. Добре.
Такава е ситуацията в Чепеларе. В града, между другото, се организира и дарителска кампания на три места в Чепеларе. Има разположени кутии. Всеки, който може и иска, може да се отзове и да помогне на тези хора. Благой Бекриев, благодарим ти. Да, ще имат нужда от помощ, защото са изгубили всичко в огъня някои от тях.